Всеки момент ще видите нещо, което в България до сега не е изпълнявано пред публика. Започваме с полет на минимална скорост и максимален ъгъл на атака. Скоростта тук е около 180-200 км в час. Ъгълът на атака около 30 градуса. Обороти и самолетът тръгва нагоре. Задайте дъх. Жестоко! Идва ред на фирмената фигура на самолет Ми-29. Гледали ли сте някога камбана на живо? Ако не сте, днес ще видите. Ми-29. Ала смени. Мисли, че и публиката от другата страна трябва да се наслади по-близо на камбана. Отново. Камбана. Така ще изпреси на натиска. Гого, гледай, Гого! Това беше. Скоростта е 0. Аплодисменти, дами и господа! Благодарим ви! Генерал Радев се насочва за кацане на пистата на летище София. Не знам, не съм сигурен, че това е краят на въздушната демонстрация. Да видим! Не, има колесник, клапи, фар. Може би ще кацне генерал. Генерала каца, дами и господа, аплодисменти за генерал Радев!
аплодисменти. Благодарим ви. Това сме ние.